отворен, отворен. Е отворен. Ама не заходиш като там, там. Рамо, рамо. Да, и рогове пръжно на рамо, да. Айде, е, то, помайки ми. 7 дена, брат. 7 дена фел. Отбил, от понеделя. О, Йордане, крещаюсь у святами, Господи! Мира, ако имаш вера в Бога, пепай по лед. Thank you.